две думи. Лично аз се открих в изложбата Нова Загора, която я направи в септември. Беше поканена в градската художествена галерия на град Нова Загора, където нещата определено стояха по-добри, отколкото в нашата малка галерия. И лично на мен много ми хареса. Аз се поканих и имам щастието да открием нейната изложба днес. Само ще кажа, че впечатлен съм, че тя е ученичка на професор Андрея Даниел. Това е изключително важно. Лично мое мнение е, че професор Андрея Даниел е един от най-големите рисувачи на България и е изключително живописец. И както виждам по нейните картини, тя смело върви по неговите стъпки. И искам да дам думата на Петю Живко. Ми по стара изпитана рецепта ще се наложи и аз да кажа някакви думи, моите впечатления от Зорница, която, разбира се, въпреки че е откритие на Петю, аз ще се присъединя на негово откритие и да изподеля някои от нещата, които